където раздвижваме кръвта в тялото. Ето така местим ръцете. Пак си вкъщи обаче. Да, това в мола не става. След което това обикновено предизвиква добра релаксация. Заставаме така и се опитваме дори да леко да задремем. Да. Да покажа нещо. Димитрина, дойдеш ли? Значи, ето, обърни се така. Така да се вижда. Както казах, имаме симпатико нервна система и парасимпатикова, които са двете части на вегетативната нервна система. Свръхтонуса, който се проявява на симпатиковата нервна система, е класическия вариант на паник-атаката. Черепно-мозъчните нерви са основната част на парасимпатиковата нервна система, които в този случай влизат в дистония, в слабост. А пък тези на симпатиковата нервна система започват, те излизат от гръбначния мозък и започват от пречлен Т1 и свършват в началото на кръста. Ето тук те излизат, симпатиковите нерви, и те отиват към органите. Сърце, черен дроб, плеврата на белия дроб. И когато те са в свръхактивност, много е логично тези мускули, паравертебралните и не само те, да са влязли в хипертонус и да са много твърди. Ако вие сте до такъв човек, който получава това, искате да му помогнете, може да почнете да го разтривате в тази зона. Може да го намажете също и с някакъв леко загряващ крем, който да доведе до отпускане на мускулите и оттам може да се повлияе, да се намали паниката. Те затова, нали, хората, като получат вегетативна дистония, като получат сърцебиене, и аз като им разтрия гърба в тази зона и казват, ами то ми изчезна. Нали, вие ако имахте проблем с сърцето и получите инфаркт, ако такава разтрия, ще станете още по-зле, нали? Няма да ви изчезне. Нали, това всеки един може да помогне така на друг човек или пък сам. Може да се сложи една възглавничка, която затопля. Значи топлото релаксира мускулите, или просто да вземе една пластмасова бутилка, да я напълни с гореща вода и да се опре на гърба. Има много варианти, но първото нещо, което започваме е потенджи и лъскавива. И накратко това исках да ви кажа. Ако имате някакви въпроси... Да, ако имате някакви въпроси, сега е момента. Много благодаря, защото смятам, че всички слушахте много внимателно. Това наистина е болест на съвременните хора. Лично аз съм го преживяла и мога да ви кажа, че тичах, по някой път съм ходила на ЕКГ, докато разбера, че наистина са паниката. Че нямаш нищо. Това, което се случи след COVID-а, че паник-атаките, хората, които страдат от паник-атаки и вегетативни дистони, много са изостри. И аз самия също паник-атаки съм нямал, но вегетативната дистония съм усещал. И човек започва да проявява физически симптоми, нали, като сърцебиене, като задух, и отиваш на лекар и те ти казват, нали, нищо ти няма на сърцето, нищо ти няма на белия дроб, обаче ти продължаваш да усещаш. И ти пак отиваш на лекар и те пак ти казват, че нямаш нищо и накрая те пращат на психиатър. Психиатър ти дава едни други лекарства и ти вече отиваш към съвсем други неща. А пък всъщност тук логиката, която аз за себе си съм открил с мои си проучвания, на базата на проучване на други хора, разбира се, е, че вируса COVID, той действа като имуносупресор и дори след като вече си преминал през тежката фаза на COVID-а, той остава в малки количества в тялото и действайки като имуносупресор, пък от своя страна се активират други вируси, като цитомерилов вирус и Епштайн-Бар, които започват да влизат в конкуренция с COVID, а пък едно от любимите места на тези вируси е да влизат в нервната система, в случая в нервус вагус. И когато се работи в тази посока,
симптомите започват да изчезват. В това число да се подобри имунната система, да се изчисти организма и именно продуктите на DXN плюс правилна диета и движение. Движение е много важно. Мисля, че резултатите там са просто страхотни, ако се комбинират нещата по този начин. Разбира се, не само за този проблем, но аз просто днес избрах да говорим за този проблем. Благодаря ви. Тук сред нас има лекар. Тя, госпожата, се е скрила отзад. Анелия? Съвсем се е скрила отзад. Да, Лекар на Турупат, да. За мен ли става? Да. Точно за вас. Точно за вас. Вие понеже слушахте, може би имате нещо да допълните. Ами не, темата беше много интересна. Да, това, което е направил Мартин, наистина е много добро постижение. Не може ли да излезете навън? Да. Аз реших, че е добре, защото вижте, когато говори и лекар, и човек, който има практика, нещата са различни, а пък и да се запознаете. Вие така се скрихте отзад. Да обясня, наистина това, което сте разбрали е уникално. Микрофон. Но причината за всички тези паник атаки наистина са Епштайн-Бар вирус, цитомегаловирус. Има и един друг причинител, това са природните заболявания, енокардиите, за които никой кардиолог и никой личен лекар няма да ви каже и да ги хване и да ви обясни как се случват нещата. Начинът, по който работя аз, също работя с продуктите на DXN от няколко месеца и съм впечатлена от резултатите. Като при мене, докато вие действате по симптоматика, трябва да анализирате, да направите анамнеза, да снемете по някакъв начин. Аз работя с електроакупунктура на доктор Фол и веднага мога да ви кажа кой е причинителят, дали се намира в централна нервна система, дали в периферна нервна система и точно кой продукт работи в момента и каква дозировка терапевтична. Не, малко по-лесно стават нещата. Да. Да, но уникално е това, което правите вие също. Право, поздравление. И също, което разбрах от много пациенти, е, че наистина действат на ментално ниво. Всички се чувстват много добре. После прочетох допълнителна информация, наистина е така. Това е. Да. Аз наистина много благодаря. Тези импулсивните неща винаги са най-ефективни. И аз реших, понеже е много важно, хората не винаги се доверяват, знаете, че има много всекакви в момента варианти и когато го чуят все пак от човек, който има практика и който знае какво говори, не просто да говори, тогава нещата изглеждат по по-различен начин. Но наистина това е пътя, да. Да, така е, вярно е. Към природата и с природата, просто всичко друго няма как да се случат нещата с химия, не е възможно. Да, с химията няма как. То или химия, или операция. Да, тогава вече нещата са сложни. Добре, много благодаря. Благодаря и на Марти. Марти, благодаря ти дойде. Пътува днеска цел ден. Аз малко ти се поскарах, че бях напрегната. Така, имате ли някакви въпроси? Защото смятам да мина към една друга тема, която е свързана с една нова програма, новата стара програма, може да седнеш, ако искаш. Предполагам, всички сте разбрали за програмата АСП, че имаме възобновява се програмата. Всички знаете ли за какво става въпрос, първо да попитам? Не. Добре, тогава ще го кажа така. В нашата компания, освен че предлагаме страхотни продукти, които, както вече разбрахте, имат много широка употреба, аз искам да ви кажа, че Potengito е продукт, който аз го вкарах и го продавам единствено в Европа. Другите колеги в Европа не успяха да се справят. И аз съм човека, който го ползва и пие по 2 на ден всяка сутрин. Те се байтапат с мен менеджерите, защото всички знаят, че Potengito е за мъже, за потентност, либидо и така нататък. И аз се опитвам да им обяснявам, даже сега на срещата в Дубай. Те ми казват, да изглежда страхотно и аз казвам, да, защото пия Potengito. И те, ха-ха-ха, Potengito.
И аз казвам, да, а вие не разбирате, че в България повечето консуматори на потенжи са жени, първото, което е. Второто, вече ви казвам, че за хора, които имат ментални проблеми, паника, атаки и така нататък, изключително много помага. Те седят, слушат ме и си викат тая нещо, нали, говори неща, дето малко не отговарят на истината. Но ето сега имахте възможността от първо лице единствено число да го чуете и мисля, че тук по-голямата част от хората го пият потенжито. Аз мога да ви кажа, чувствам се доста стабилна. Така доста неща ми се случиха напоследък, особено тази седмица, която мина. Бившият ми съпруг почина преди няколко дни в болница, рак, 4-та степен на белия дроб. За съжаление, нали, човек не може да помогне на най-близките си. Не ми се искаше да го казвам, някакси се случи. Така че, когато човек прави нещата, които трябва, храни се, внимава какво яде, защото храната е много лоша, особено в България. Много е лоша. И движението е много важно. Спорта, разтягането, масажите, това са. И добавките се пият, когато си здрав, не когато си болен. Те са създадени за превенция. Те не са създадени като сте болни. 90% от вас идвате в офиса, когато вече е станало много зле. Имаме случаи, които имаше рак и така нататък. Да, те могат да ги извадят, обаче вече когато има сериозни и щети върху организма и госпожата, тя ще ви каже, че вече в един момент там няма